Добър ден! Гледате новините на канал 3. Аз съм Марияна Турманова. Старт на дебатите по четвъртия вот на недоверие към правителството. Вносителите от опозицията не спестиха критиките към управляващите по темите за водната криза и вноса на буклук у нас. От ГЕРБ не им останаха длъжни. Разгорещената обстановка в Народното събрание проследи Запрян Запрянов. Добър ден! Добър ден! Още от ранни зори депутатите започнаха да се събират в кулоарите на парламента в очакване на предстоящия дебат. Мотивите около вота на недоверие бяха внесени в деловодството на парламента в понеделник от лидера на БСП Корнелия Нинова. Днес народните представители говориха пламенно от парламентарната трибуна и не оставиха съмнение, че изходът от този вот ще постави на карта развитието на страната в редица сфери. Темите за буклука, за мръсния въздух и за водната криза бяха прехвърлени като горещ картоф от управляващи към опозиция и от опозиция към управляващи. В крайна сметка ДПС още веднъж заяви своята подкрепа към БСП. Независимите народни представители нито потвърдиха, нито отхвърлиха, че ще подкрепят този вот на недоверие, а от ВОЛЯ запазиха мълчание. А всички най-горещи коментари от днешния пленарен ден вижте в репортажа. Очаквано първи тон по разискванията дадоха вносителите на вота от левицата. БСП и ДПС определиха действията на управляващите по кризите с водата и буклука като институционален хаос в екологичната политика. От ГЕРБ не останаха длъжни и ни върнаха в годините, когато левицата е била на власт, за да покажат откъде тръгват проблемите. Кризата не е природно бедствие. Тя е управленско бедствие. Красива България беше превърната от правителството на Борисов в сметище. Вие искате пир по време на чума. И накрая да си дойдем на думата, за която вие искате. Служебно правителство, това предлагате. Ами това е върха на национална безотговорност тия 30 години. Конституционалист да ни плаши с ясно разписани конституционни процедури нещо не е добре. Не само няма да се решат проблемите. Те са много и все тежки във всички сектори. А напротив, проблемите ще се задълбочават. Ние задавахме въпроси тук от тази трибуна за състоянието и вие лъгахте гражданите. Вината за тази криза е ваша, защото язовир Студена е видимият резултат от управлението на ГЕРБ. Това е признака за безхаберието в политиката. Знам, че вие чрез този вот на недоверие се опитвате да излезете сухи от водата. Няма шанс да се случи това, колеги. В случай, че решат да подкрепят БСП и ДПС в свалянето на кабинета, гласовете на ВОЛЯ и независимите депутати от Атака може да се окажат решаващи. До този момент обаче в техните редици решение няма, а с партията на Волен Сидоров разговори изобщо не са водени. Госпожо Нинова, отправете искане. Имаме централа до нашето национално ръководство. Вие искате сепаративно да разговаряте с всеки един от нас, може би някой ще поддаде. Такава беше и политиката и на нашите колеги от ГЕРБ. Аритметиката дава относителен повод за притеснение в кабинета. БСП и ДПС, които обявиха, че категорично ще гласуват за, имат общо 104 гласа. Коалиционните партньори от ГЕРБ и Обединени патриоти, без депутатите на Атака, са с 115. Управляващите многократно обявиха, че не се притесняват от вота, а крайният резултат от него ще стане ясен във вторник, когато депутатите ще се съберат извънредно. Това е четвърти вот на недоверие срещу кабинета. Предишните три бяха за несправяне в сферата на здравеопазването, сигурността и корупцията. Всички те завършиха неуспешно с 130 гласа в подкрепа на правителството. За да бъде успешен този вот на недоверие, ще бъдат решаващи гласовете на независимите депутати, както и на депутатите от парламентарната група на ВОЛЯ. Това е от тук. Запрян Запрянов от парламента, благодарим ти. Все повече се разпространява грипната епидемия в страната. От понеделник учениците в София, Благоевград, Бургас и Велико Търново излизат в принудителна ваканция. В столицата децата ще се върнат в класните стаи чак на 6 февруари. В останалите градове почивката им е една седмица. Грипната ваканция започва още от утре и ще продължи до 3 февруари. Най-много са болните в Царево, Карнобат, Сунгурларе и Айтос, където в някои училища днес са се явили само половината от децата, а в детските градини едва по десетина в група.
Ние надхвърлихме изискуемите, т.е. необходимите 458 случая върху броя наблюдавано население, 10% от населението на община Бургас. Другото характерно за тази година е, че в другите 11 общини, освен община Бургас, грипа дойде много, много по-вероломно и много по-бързо. Данните сочат, че много от болните не са потърсили лекарска помощ, а техния брой е неуточнен. Заболели са основно деца и млади хора. Този път сред възрастните хора има по-малко заболели и това се дължи на безплатните ваксини, които бяха поставени на много от тях. Основно заболяването касае възраст от 0 до 4 и от 5 до 14 години. Най-малко уязвими са групите над тази възраст 65 нагоре. Детските отделения и медицинските центрове са препълнени от 7 сутринта. Лекарите успокояват, че грипът в Югоизточна България е с обичайните показатели и отшумява за 3 до 4 дни. Увеличихме леглата, съгласието на касата, обдумихме рези. За сега се справяме. Хубавото е, слава Богу, че няма много тежки случаи. Най-интензивно посещават кабинета 3 дни преди от 3 дни тази седмица, така засилено. Няма точно определени групи с висока температура, болки по ставите, както е винаги. Лекари напомнят обязателно да се търси лекарска помощ и да се избягва самолечението от дома. А 26 са вече починалите в Китай от новия коронавирус, а заразените са над 850. Цялата провинция Хубе е под транспортна блокада. На хората не се разрешава да напускат градовете, за което следят и специални полицейски екипи. В най-засегнатия град Ухан пък започна строеж на специална болница, в която до дни ще бъдат настанени всички заразени. На фона на увеличаващия се брой заболели от опасния вирус, днес бяха потвърдени първите два смъртни случая извън провинция Хубей, от чийто главен град Ухан тръгна заразата в края на миналата година. Единият е бил регистриран в северната провинция Хъбей, която граничи с Пекин, а другият в Хейлонгджанг, граничеща с Русия. Най-малко 10 станаха градовете под частична или пълна транспортна блокада, наложена в опит да бъде възпрепятствано разпространението на заразата. В Ухан и съседния Хуанганг мерките са най-строги. Не се движи градският транспорт, метрото, корабите, а всички заминаващи полети са отменени. На местните жители е забранено да напускат градовете. Възлови пътища са затворени и пазени от полиция. Обикновено оживените улици и търговски центрове са празни. Много бизнеси, магазини и обществени сгради не работят. Много съм притеснена. Всичките ми приятели ме молеха да не се връщам в Ухан за празниците, но въпреки това реших да се прибера. Мисля, че този вирус скоро ще отмине, както стана с ТОРС през 2003 година. След няколко месеца изчезна. Тези неща се случват понякога. Междувременно в Ухан започна изграждането на специална болница, в която до 10 дни да бъдат настанени всички заразени с коронавирус. Строежът трябва да приключи в рекорден срок и да отвори врати на 3 февруари. Утре китайците посрещат един от най-големите си празници – настъпването на лунната нова година. Заради вируса обаче редица тържествени мероприятия бяха анулирани, включително в столицата Пекин. Популярни туристически обекти също не работят. Към момента по официални данни заразявания с коронавирус са потвърдени също в Тайланд, Южна Корея, Япония, Тайван, Виетнам и Съединените щати. Подозрения за заразени се появиха и за Европа, в Русия и Франция, но те бяха отхвърлени. Премиерът Бойко Борисов се срещна с привържениците на футболния клуб Левски. Поводът са предложенията за промени в закона за хазарта, които ще ограничат дейността на частните лотарийни игри. А основен спонсор на футболния клуб е именно такава компания. Резултатите от срещата сега наживо обобщава Анна Ангелова. Добър ден! Срещата продължила близо 2 часа в кабинета на премиера Бойко Борисов. Министрите, както и самият министър-председател, са изразили мнението си, че моделът, по който се управлява българския футбол, е неустойчив и води до резултатите, до които е стигнал в момента и футболния клуб Левски. След близо 2-часовата среща, феновете на сините изразиха мнението си, че не искат да бъдат част от икономическите и политическите проблеми на страната, както и че при евентуален фалит не биха могли сами да поемат разходите на клуба и че подкрепят на стоящото ръководство на сините. Какво още кажаха след срещата, вижте. Футболният клуб Левски е нещо, което го има
ще го има и пак ще го има. Това е нашата теза. И ако вие искате да го има този футболен клуб в вида, в който вие си го представяте, акциите трябва да си при вас и да си държите управлението на клуба. Ще си помислим. Това не е първо подобно предложение към нас. Преди известно време господин Спас Русев също ни казаше да си вземем акциите. Ние не сме ги взели. Присъстващите на срещата държавни мъже, премиера, финансовия министър и спортния министър, според мен се съгласиха с становището, че модела, по който се управлява футбола, е погрешен в немалка степен и че води до там, до където се намира Левски рано или късно. Голяма част от левскарите им омръзна любимия клуб да бъде размен на монета в политически и икономически игри. Омръзна им да виждат спуснати собственици, парашутисти. И на базата на това, което чух и видях днеска, се убедих, че лично за мен това е поредната схема, свързана с любимия ни отбор. Нашата позиция е, че ние сме вярваме в сегашното ръководство, че води клуба в правилна посока. Има прозрачност, която в последните години в управлението на Левски липсваше. Министрите и самият премиер Бойко Борисов обаче не дадоха своите изявления сред срещата с феновете на сините, а до тук се стигна след като на вчерашното правителствено заседание премиерът Бойко Борисов изрази мнението си, че в доклада на бюрото му след разследването в комисията по хазарт няма място в футболен клуб Левски и съдбата на отбора не би трябвало да зависи от решенията, свързани с закона за хазарта, а именно този законопроект мина на първо четене и получи зелена светлина в бюджетната комисия. Предстоят ли наистина протести на сините, предстои да проследим. А темата продължаваме и в спортните новини веднага след тази емисия. Колеги! Информация на Анна Ангелова, благодарим ти. Министър-председателят Бойко Борисов се срещна и с министъра на външните работи на Република Кипър. На срещата в Министерския съвет присъстваше също вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева. По време на разговора беше изразено удовлетворение от добрите политически, икономически и културни връзки в контекста на 60-годишнината от установяването на дипломатически отношения между България и Кипър. Премиерът Борисов отбеляза, че сътрудничеството между двете страни е в полза и на народите и трябва да бъде задълбочено. Двама руски дипломати у нас са обвинени за изнасяне на държавни тайни. Това съобщиха от прокуратурата. Единият от тях търсил информация за механизмите на изборния процес, другият събирал данни за енергетиката и енергийната сигурност на България. След това ги пращал в руска разузнавателна централа. Посланикът на Русия у нас ще бъде извикан на среща в Министерството на външните работи, а замесените в шпионския скандал дипломатически служители ще бъдат обявени за персона нон грата. Това беше категорична външният ни министър Екатерина Захариева. От Кремъл обявиха, че няма постъпила информация за разследване на българската прокуратура срещу двамата руски дипломати. Заловиха избягалият преди седмица арестант от полицията в Разград. 28-годишният Емил Великов е задържан при операция на около километър и половина от село Острово. Той беше обявен за общодържавно издирване с мярка принудително довеждане. В момента е настанен в районното управление в Разград, където е задържан за срок до 24 часа. Проверка потвърди установени лоши условия в дома за хора с деменция в Горско Косово. Резултатите потвърдиха констатациите на омбудсмана Диана Ковачева. Тя алармира за случващото се в дома в началото на годината. Към този момент е спряно настаняването на възрастни хора в центъра. След направена проверка в началото на годината, националният обществен посредник сезира главния прокурор за тежките условия в дома и за високия процент на смъртност в него. Агенцията за социално подпомагане ще предложи той да бъде закрит и да се изградят центрове за грижа за настанените лица. Увеличава се броят на жертвите на унищожителната буря Глория в Испания. Смъртта на 13 души е потвърдена, 4 остават в неизвестност. Правителството в Мадрид се събира на спешно заседание утре в търсене на решение за справяне с природната стихия и последиците от нея. В последната седмица бурята предизвика поройни дъждове, необичайни снеговалежи и силни ветрове от над 140 км в час и 10 метрови вълни. Разрушени са мостове, повредени са железопътни линии,
течение, а цели плажове бяха погълнати от бурното море. Стихията започна да отслабва, но над 100 пътища остават затворени, а десетки хиляди деца все още не могат да се върнат на училище. Това беше по-важното до този час. Новините четете и на сайта ни канал3.bg. Хубав ден!